В този клип ще уча биланиш на задно салото. Имаме един час да го направим. Готова ли си? Не. Добре, нека започваме тогава. Сега ще покажа моята загравка. Ако ти имаш някоя, която на тебе ти е готина, можеш да направиш твоята. Не, оставям се в твоите ръце. Нека да кажа. След интервюто с Георги Шишков, хората така проявиха интерес да ме виждат като спортна натура. Затова, когато Мартин ми писа, бях така много развълнувана, че ще участвам, защото сега нека да ти кажа, що да кажа и на публиката. Аз дори да не знаех кой си. Mm-hmm. След като ми беше писал, аз щях да проверя кой си, нали, да ти изгледам клиповете. И ние живеем в едно общество в момента, в което всички са много фалшиви, много изкуствени, много материални. В момента готиното е да си скъпо облечен в скъпи заведения. Аз си признавам, че аз съм част от това общество, аз това работя и това продавам на публиката. Като гледам твоите клипове, Мартин е глътка, свеж въздух в това общество, защото той промотира други ценности, че всъщност богат си, когато си богат душевно. Затова днес да съм тук, за мен е чест и удоволствие. Благодаря. И да, и готова съм да се излагам пред вас, да правя задни салтан. И така, казала съм, имате го записано, че ако падна, позволявам това да се снима, само да не ме снимате грозна. Благодаря много за хубавите думи, аз направо се изчервих, не очаквах такива хубави думи. Нека започваме с загрявката. Така, що ми искаш да ти покажа загрявката? Започваме с от врата надолу. И започваш едната страна. Стандартните работи. Да, много стандарт. Не съм фен на фитнеса толкова много, макар че в големия град е много трудно да правиш нещо друго. Как да кажа, сега в планината... Да, постоянно е пълно и постоянно е шумно. Тук не можеш да излезеш да правиш йога на тераса. Но обратно. Ами да, и сега забелязвам, че са раменцата. Като съм живял толкова много години в чужбина и на мен и в София ми е хубаво. Мисля, не съм от хората, където... А къде си живял? В Амстердам, в Холандия. 7 години. Много мрачно и такова. Всички, които отидат да живеят в Инстаграм. Аз. Всички, които живеят в Инстаграм, които ги познавам, казват, нали, като отиват, там е с една нагласа. Това не е удобно да го говоря на клип, но знаеш какво хората си представят, че има в Холандия. Да. Такова едно мрачно, студено. Ма то още не е парадайса, който всеки си го представя. Смисъл, особено когато живееш там. Що го казах това? Защото и в София ми е хубаво, като съм живял толкова години в чужбина и навсякъде в България ми е хубаво, но... И затова отиде на село. Да, но на Момчиловци естествено ми е по-хубаво от София. Много по-спокойно е там. Чуваш си мислите, чуваш се със себе си. Малко се смешно звучи, странно, напротив, но... Да, напротив. Аз те разбирам най-добре. А ти от София ли си? Да. Кореняк софиянка. Да. И точно за това, като ида примерно някъде на планина, на море, ако щеш, и усещам разликата. Приятно. И даже като ходя да пея на участие, като отида в някой по-малък град. Дори в село, в община на събор. Там хората са много по-различни. Там не ги е някак си няма толкова консуматорски начин на живот, защото като ида примерно да пея в някой голям град, хората те гледат странно, глеждат, те сърдат се даже. Да. А като видиш в малкия град, някакси това е събитие, нали, да дойде изпълнител, радват се, скачат, пеят, викат, по, както казах, по-естествени са, по-истински са още. Ами, абсолютно си права и дори на Момчиловци най-странното ми беше в началото, колкото и смешно да звучи. Толкова съм свикнал на материалния начин на живот, макар и да говоря някой път духовни неща, че като отидох на Момчиловци, хората ми вършат някакви услуги, правят ми нещо добро. И аз очаквам, че ще искат нещо в замяна, разбираш ли? Както по принцип сме свикнали, но те не искат нищо в замяна. Те го правят от добра душа и аз си мислех, че тези хора са неизчезнали, че няма такива хора. Само прожинираш, така. Да. Ето ще кажат, биляниш дърво. Как дърво? Тя е по-гъвкава от мене. Аз тренирам всеки ден, това не е сериозно. Аз съм жена. Много хора в България свързват чалгата с нещо лошо. Аз лично, аз съм израснал с тая музика. За мен тя е носталгия, като я чуя. За мен е няма го това лошото чувство, което... Чалгата е пошла. Защото, една от най-добрите певици в България, от който и да било стилове, това е Преслава, а тя е фолк певица. Фолка е една от най-трудните стилове за пеене. Аз като певица, която съм учила поп и джаз пеене, която съм учила естрадно пеене, знам, че във фолк има най-много орнаментика, най-много диапазон. Това е най-сложното нещо за пеене. Обаче от такива изпълнения имала много певици, такива еднодневки, които са пяли простоти и е останала лоша слава на чалга певица. Реално чалгата е всъщност той. Поп-фолк, популярен фолклор, това е модерна музика с нашия народен елемент. И аз не виждам нищо лошо в нея. Искам ти кажа, че съм ходила на трап-партията, ходила съм на техно-партията и не съм виждала на чалга да се случват такива неща, които се случват по техно-партията. Абсолютно. Така че не мога, нали, ако трябва да съда аз, коя музика развръщава обществото, със сигурност чалгата не е виновника, хората да са пропаднали и да...
А какво мислиш за... Защото има разлика между чалгата, която аз много харесвам и слушам всеки дневно, и чалга културата. Ми, не знам какво е чалга култура. Чалга култура, знаеш ли какво е за мене? Да работиш цял месец с работа, която не ти харесва, и след това вместо нали, да събираш някакви пари, за да можеш да и се махнеш оттам, ти отиваш на дискотека, за да си дадеш всичките пари за салфетки, за барабанчета, да се напиеш. Това е което ти говорих, то не е чалга културата, то в момента е и по технопартитата, всеки и по трап партитата. Като цяло, тази култура, която ти говорих за модерното общество, че в момента е готино ти да си най-богат, да си най-готин, mm-hmm. да си най-скъпо облечен, то това не е заради чалгата, това е обществото, в което живеем в момента. Mm-hmm. Както виждаш, аз съм чалга певица, пък те изглеждам чалга културна. Да, чалга културата. Между другото, очаквах като Биляниш, като слезне от... Ето виж, и те имат предразсъдъци. Да. Ето виждате ли, аз понеже съм фолк певица и съм някаква инстаграмърка и те очакват да слезе тук някакво надуто чучело. Пък не. като слезна от колата и директно ми повика, помаха ми. И аз дори не очаквах, нали, мислех малко по-така, че е формално, а директно си е както нормално. Да, ако искам ти кажа, че имам, защото аз имам така удоволствието да познавам много голяма част от шоу бизнес. Uh-huh. Нали, от певици, през актьори, през всякакви. Значи ти за да си артист, първо трябва да си малко странен, uh-huh. като характер. Това не го бъркай с това, че някой е надут. Те просто са с малко по-различни психики. Мост можеш ли? Мога. Трябва да ни сложиш такова топ кадър и да ни сложиш такива ореоли отгоре. Духовни обиди. Дановисти. За моста да ти кажа, имам проблем. Както родих, аз родих секцио преди близо 3 години. Мислех, че с времето, защото като правя мост, тук ми опъва. Мислех, че с времето това ще се оправи. Това мога мост, ма не както едно време. Добре, я дай да видим. Кво не може мост? Мога бе. Човек, моя мост е по-зле от нейния. Тя ви казва, аз не мога мост. Загрява ли си? Да. Как се чувстваш? Добре. Ето сме готови за първата фаза от задното салото. Да. Между другото, вчера снимах клип. Искам само да ти покажа колко съм прост. Не се возиш там. Къмпингувам. Катафалката ли бе, бате? Това съм само аз съм способна. Ето има и втори способен, така че не си първи. Виж какво нещо. Перфектно. Катафалката си е друго. Искам другия клип такъв да е да ме возят в катафалката. Ей, това ако не направи половин милион. Няма кое. Ако това не, няма кое. С една приятка имахме планове да правим погребална агенция. Тя вика това много доходоносно. Тя вика това е услуга, ето няма как да минеш без нея. Това как се казва? Живи и здрави се казва фирмата. Примерно, да. Малко хора могат да кажат, аз знам какво е да се возиш в катафалка, нали? Страх ме е да се возя в катафалка един ден, но Мартин не го е страх. Само от катафалката малко, вече. Малко смърди вътре на формалина, но няма проблем. Добре, започваме. Слагаме таймер. От сега ще научим Биляниш на задно салото. Имаме един час да го направим. Смяташ, че за един час ще успеем? И по-бързо ще успеем. Добре. Таймера започва да тече. Той сме. Сега ще ти кажа няколко неща, които трябва да направиш. Това е първото нещо. Заставаш тука. Дигаш си ръцете горе и задното салото, само е това да запомни от всичко, което ти кажа днес. Задното салото се случи само от ръцете. Затова го правим това и правиш това. Хоп. Ръцете горе. Добре. Приклякаш синхронизирано. Да. И скачам назад. Да. Супер. Добре. Това ли беше идеята? Да. Хайде пак. Хайде. Добре. Е, това е първото нещо, което после ще направи проблем, ако продължиш. Сега много си огъваш кръста. Значи задното салото, като хвърлиш ръцете, нали? Застани тук. Mm-hmm. Дигни ръчичките. Трябва да отиват тук, максимум. Добре. Значи гониш диагоналчето. Окей. Okay. Да. Не много назад, защото... Не трябва просто. Ти е по-трудно. Добре. Добре, дай пак. Супер! Сега е малко чувствам тегаво. Чувствам се супер дървена. Не, супер си. Супер си. Хубаво трябва да паднеш по гръб. Хубаво си отскочи. Ей, това ти е задното салото да, на 90%. Да, усетих го! Да, на 90%. Добре. Между другото, минали са 2 минути. Следващото нещо, дай да ти го покажа. Заставаш тук, отскачаш и си хващаш краката. Коленете отиват към гърдите. Хоп! Да ги фана чак като легна ли? Или във въздуха да ги фана? Ти отскачаш, почваш да се обръщаш. Значи ти той като... Той го обяснява, се едно се случва в рамките на 5 минути. Имаш 3 секунди да го смислиш. И после ти, нали, като почнеш да се въртиш, те ръцете ти остават тука. Те добре. Не се движат с тебе. И колената се качват към ръцете. И ти само хващаш краката. Ми, града. Дай да пробваме. Забихме тук. Супер! Това ли е? Да. Перфектно. Ще го направим това задно салото. И до вечера на участието. Ако успеем да го направим двамата до вечера на участието. Представяш си? Глей църква, да. Значи за 2 дни ще се сбъдна две мешки да лежа в катафалка и да отида на участие с поп-фолк певица. Това... И да прави трикинг на него, нали? Не просто прави трикинг. Аз мисля да не си губим повече времето, а да преминаваме директно към по-съществената част. И това е предно кълбо и задно кълбо. Правила ли си? Не.
Добре. За предно кълбо, само да направим един-два опита. И правиш просто предно кълбо. Ще боли ли? Не. 5 минути са минали, имаш време. Давай, давай. Супер. Зави ми се свят. От едно предно кълбо. Да. И от по-малко, Златко. Още един опит, дай. Само да свикнеш с самото чувство. И леко се, надигаш с ръцете да можеш да преминеш. Бате, костенурката нинджа. Глянеш. Зелената костенурка. Да. Давай. Супер! Въобще няма си губим времето повече, минаваме към задно кълбо. Добре. Задното кълбо е малко по-тегло. Оф, и ще трябва да ти помогна за задно кълбо. Добре. Вероятно. Да, гледам първо. Да. И можеш няколко пъти само да пробваш и това. Добре. Ма покажи го съществено. Правиш това. Добре. Значи, още веднъж. Ставаш така, това, в тая позиция и тръгваш да падаш. Ти още си сгъната. Тръгваш да падаш, главата, брадичката е тук при гърдите, да. И сърцето са ти така. Давай, давай. Така. Давай. Да. Е това. Добре. Ако не си идва на участието до вечера, с нещо счупено. Няма. Все пак е при най... вместо мене. Все пак си при най-големия майстор на задницата. Така. Не искаш ли повече? Сама. Абсолютно. Абсолютно. Не ти трябвам живота. Не. Само да сгъна панера и си тръгвам. Давай, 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 давай. Добре? Супер! Давай, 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 давай. Добре, минахме през най-важните неща за 10 минути. Ми да. 10 минути. Добре, отиваме сега там и преминаваме към истинската съществена част. Задно дай да го правим това задно салко. Точно 4 минути и малко. Нагласихме всичките неща, нагласих и камерата. Затова ти прощавам 4 минути. Но ние ще успеем много по-бързо. Добре, сега ще ти покажа нещо по-забавно от това, което правихме до сега. Минахме скучната част. Сега заставаш тук, това е изключително меко. Предполагам, знаеш. Била ли си такова такъв да, трап? Била съм. Добре. Значи от тук заставаш, аз ще седя до тебе. Дигам си ръцете и първото нещо, което ще направиш е това. Само ще отскочиш. Добре. Много важно, аз ще седя до тебе, защото повечето хора, които съм ги учил, дори да не кажа всички, те тръгват директно за задно салто. Само по гръб падаш. Просто да усетиш трапа, да видиш меко ли е, твърдо ли е. Ма така скачам както или просто се хвърлям. По-хубаво само падни в началото. Супер. Ужасно е! Не, супер е. Не ми хареса. Помощ. Можете. Давай, де. Да. Ужасно е чувство, нямаш контрол на тялото, се изглежда по-готвено и по-забавно, отколкото е. Е, как може да... В смисъл, супер готвен е да паднеш да си в безтъговност. Имаш нещо ще се случи с тебе, обръща ти се стомах такова. Добре, сега следващото нещо е леко ще отскочиш. Много важно да не правиш задно салото, да паднеш по гръб. Добре, дигаш и ръцете горе, няма да отскачаш много, много леко. Просто също нещо правиш с малък отскок, който е сега. Добре, по гръб падаме, само по гръб. Само че... Що ли да смеем, бе? Защото тръгна да падаш на врат. Нали лекичко трябваше? А как ще падна на врат? Ами много засили ръцете. И ще направи задно салото, само че ти не прави задно салото и ще паднеш на врат. Добре. Затова нали 4-5 пъти ти казах, нали не много силно, но... Да, аз вече усетих тук, че няма страшно. Добре, няма си губим времето повече. Директно, ще правим задно салото. Чакай, чакай да излезна. Как се чувстваш? Как ти е тялото? Добре съм. Топло, студено? Не, добре съм. Не знам как не умираш от джега. С клин и с свитчер. Супер съм. Аз съм лещ. Минали са 18 минути, откакто сме загрели и сме започнали. Да завъртим ли първото задно салото? Дайте. Добре. Някога се бавиме. Правим. Първото задно салото го правим за по-малко от 20 минути. Същото нещо, чувството е също като онова там. Едно към едно правиш същото нещо и аз ти помагам първия път да се завъртиш. Само, ще правя реално задно салото. Реално задно салото. Оле-ле. Това ти е първото задно салото в живота. Да. Наслади му се напълно, аз броя до 3. Mm-hmm. Отскачаш и си мислиш, че падаш на оная постелка. По същия начин. И си хващаш краката. Готова ли си? Да. 3, 2, 1. Давай. Опа! Оле-ле, отлаших се! Защо се отказа? Значи, трябва да ти обяснявам на тебе тотално по различен начин. Защо реши да се откажеш в последния момент? Много се отлаших. Добре, че съм най-добрият треньор в целия свят. Ама завъртя ли ме? Да. И ти направи тук, що първо се задно салото. Май ме боли. Кое те боли? Май нещо ме боли. Аз каква хубава реклама и правя на нея, а тя на мен е каква лоша реклама. Може ли такова нещо? Дай, Добре, как се чувстваш? Добре. Моля те, не се отказвай. Изкарваш ми... Не е толкова лесно да го кажеш. Изкарваш ми акъла. В смисъл, пипни ми пулса. Що? Според мен всички ги е страх първия път така. Да, мене ме е страх най-много за вас. Добре, сега пак правим също. Само хубаво хвърли ръцете. Единственото нещо, което трябва да направиш е, виж, сега само ще си хвърля ръцете и ще отскоча. Нищо друго няма да помръдна по тялото си. Виждаш, само ръцете хвърлих и ме докарал до това положение. Първите два опита за мен са критични. Аз съм плашен, бе, край. Не, няма проблем. Супер беше, само не се отказвай. Добре.
и ръцете силно ги хвърляш. Добре, не е моето това. Добре. И? Мене ме е страх от високо, как ще... Ма то тук не е високо. Все пак. Трябва да те заведа в елена на дървото на 20 метра. Знаеш кой е готин? О, не. Супер е. Така, готова ли си? Не, какво трябваше да правя? Как така не? В смисъл, трябва да кажеш готова съм, давай! Да, ма, ръцете трябва, горе, да. Заставаш така. И отхвърляш ръцете силно назад. Значи седно си падаш върху това, което правихме там. Ръцете горе. Ръцете горе! Между другото, да, ясно това се сети. Втори опит на задно салото. Три, две, едно. Силно хвърляй ръцете. Добре. По-добре беше този път. Как се чувстваш? Ужас, това е ужасно. Защо? Много е стресиращо. Почва да ти бие сърцето и да те лумка и да те е страх. То си не се да си пея песнички. Много с глупости. Не, много добре се справяш. Мисля, сега не усещаш ли вече втори опит, беше малко по... Отпуснах се, да. Това е също нещо, както с всичко. Аз, например, пея много добре. Ти моите песни чувала ли си? Не. Оле, аз пея страхотно. Да, аз винаги пея. Аз сега ще попея. Само да извадя микрофона. Това е най-известната ми песен. Не се шегувам. Хората в коментарите да кажат наистина, че пея. Хей! Оле-ле, той пее фулклор. Моля те, оцени ми моите певчески умения. До 10 от 10? 10 от 10 или? 100. Yes. Вечер, ако искаш, ти можеш да правиш трикинг, аз ще пея. Съгласна ли? Да, съгласна съм. Няма почивка. Това е много по-изтощително, отколкото, нали, сигурно. 24 минути. Биляни се справя перфектно. За 24 минути тя вече направи второ задно салото. Готови ли сме? Да. Силно хвърляш ръцете. Той изморява това. Нормално. Готова ли си? Не. Не, на гръцки значи да. Добре. Добре. Три, две, едно. Силно хвърляш ръцете. Не, не, не! Ето, плаших се. Няма проблеми. Това са нормални нали неща. Нали не съм първата, дето така си не. Излага тук. Но това не е излагане. В смисъл, как да ти обясня, че това, че си предприела действия, дойдеш тук и да учиш задно салото, това няма как да се излагаш. Каквото и да направиш. Хората друго ще кажат. Леле, сърцето му ще изкочиш, това е много. В смисъл, ти, както видях, в най-лоши случаи падаш така по очи, което е най-хубавото нещо да паднеш в трап. А пък и аз съм до тебе. Той бивше ми така казваше. Ето шак си прави. Браво, ме оби. Това го превърнахме в тотален подкаст между другото. С задно само. Сега, три, две, едно. Силно хвърляш ръцете. Не, не е това, аз вече се стреснах, вече не знам. Добре, виж сега, още един път, за да усетиш, само пъдни по гръб. Не стресираме, не мога да падам. Защо? Много ме яд така, като почна. Аз някаква шматка ли съм тук? Искам хубава и сега без да те е страх. Без да те е страх. Браво. По-добре. Супер е. Вече почвам. Ето, влизам в час, влизам. Ще правим ли задно салото? Да. Три, две, едно. Давай. Супер си! Тук много изчака. Иначе супер. Не виждам ръцете ти да се мърдат. Айде всички ръчичките. Добре. Тренирам аз него за до вечер. О, аз съм много трениран там. Едно, две, три. Супер! Супер! Да. Със всеки опит надграждаш. Пак не си пащам краката, но станеш, ще си дойде. Супер е. Три, две, едно. Само че, пак от един крак тръгна. Не е вярно! От един крак. И край, аз щом го научих така. Няма изкореняване това. Сега, понеже Билянишката скача, с единия крак тръгва, ще прави гейнер сючове, но сега няма да ги учим днес, защото са малко по-трудни. Слагаме това между краката. Между другото, това не звучеше правилно. Сега като замисля, между глезените, извинявай. Едно, две, три. Давай. Супер! Още по-бързо, още по-експлозивно. Хвърляш ръцете. Аз още в началото ти казах, че не мога. Можеш. Нямам експлозивно. Можеш, там ми показа друго. Искаш ли да почине малко? Да, две минути. Имаме още оставащи 17 минути. Починахме си 5 минутки. Да. Готова ли си? Не. Винаги отговорът е не. Ти да не си проговорила гръцки. Не. Три, две, едно. Давай. Супер! Много по-добре. Да, тичам по стени. Да. Нямаме време за губене. Имаш по-малко от 15 минути. Три. Две, едно, давай. Почти сама го направи. Да. Много малко я бутнах и то тук на бедрото въобще не съм помагал в кръста. Да, аз ти казах, че ще стане, сега ще мрънкам, ще така, о, тока. Едно, давай. Супер! Да. Много добре. Супер! Yes!
Много ето, добре. Ето, усетих тук вече, че нещата се случиха. Имаш 7 минути. Тъмън съм. Макар, че ние с Билян ще супер много говорихме, супер на много теми ти общувахме. Ти един час го брой 30 минути, да. 30 минути си ни почивка, говорихме с... Давай, давай, ръцете горе. 3, 2, 1, давай. Уникално добре беше това. Само още малко избързи с краката. Най-мраза така. Само че! Тръгвам си. Можеш сама, обаче искам още един път само да седя до тебе. Ще гледам какво правиш. Само се опитай по-бързичко с краката. 3, 2, 1. Давай. Мога да кажа, че почти съм мога да направя. Пак ли има но? Няма много но. Няма много но. 5 минути. Искаш ли сама да прош? Да. Изцяло. Тоест. Не, не искам. Добре, как може никой не си готова? Не съм готова, но искам. 3, 2, 1, давай. Yes! Добре. Финал. Бутнах леко. Нали каза, че няма. Ами притесних се, извинявай. Притесних се, но можеш и сама. Айде. Той ме саботира, сега ако не мога го повторя заради... Можеш. Него. 4 минути. Да. Тъкмо имаш 2 минути да починеш. Да. 2 минутки имаме. Да. Ето, да не кае някой, че лъжа. Таймера. Готови ли сме? Готови сме. Ръцете горе. Можеш да го направиш. 3, 2, 1. Браво, бе! Yes! Браво, бе! Благодаря ви, благодаря ви, обичам ви, обичам ви. Надявам се да се видим скоро пак. Мале, още един път? Айде, мога и още един път, вече ми хареса. Мале, ево. Ти между другото най-вероятно си първата по-фолк певица, която прави заедно с Алата. Те обичат винаги да са много кокетки, мадамски, аз даже като тия някъде, примерно да си та моята. Като ме запозна с нови хора, каза, моля ви, нали, свикнете, тя има такъв по-странен хумор, нали, не би се кара, малко е хард, хората предупреждават за мене. Така че да, в по-фолка дамите са винаги. Не, аз съм си bad bitch. Готови ли сме? Така, сега искам да направиш най-добрия опит. Сме готови, имаме страхотно задно салото. Спри го, това вече ни трябва. Да, вече не ни трябва това, затова това е таймер. Вече сме за аплодисментите, ние го направихме. Yes! Браво, бе! Браво. Справихме се. Много благодаря на Биляниш, че уважи този клип и дойде. И че направи задно салото. Много съм горд с тебе. Наистина. Наистина от сърце го казвам. И аз съм горда и благодарна и те чакам вечер. До вечера, какво ще се случи? Без жит не е вода. Ще гледам да не употребявам много. Може да последвате Биляниш в Instagram, в TikTok. Да, навсякъде. Ще намерите линк долу в описанието, макар че най-вероятно вече я следвате. Аз нищо ново не казвам. Благодаря и на вас, че гледахте. Чао!